Шоу Тим Марвело представя. Така, сега си имам една изненада за моите снежанки. Да видят все пак дали ще искат да работят за мен, естествено, защото когато ще избера, може и да не е кеф, така бягайте си много дебел и стар. Така че предпочетах, за да се представя по-добре, да им направя стриптиз. Искате ли един стриптиз да ми направя? Да? Диджей, яй, пусти нещо подходящо за... Добре, ял си ли малко? Добре, супер. Я аплодисменти малко за мен, че ме срам, бе. Благодаря. Да, следващия път трябва да сваля малко шкембето, ще ми направя на истински стриптиз. Трябваше да го махна костюма, защото ми беше много топло. Да влеза отново в ролята на Чичо Педия, както ме познавате. Здравейте, добър вечер. Така, готово ли е журито с 10 за стриптиза ли? Благодаря. Айде, аплодисменти за стриптиза. Така, голямата награда за Мис Коледа 2011 е... Какво ще ви кажа? Така, нека да съберем оценките. Може ли да ми партнираш, Евгений? Така, да съберем оценките, да видим за какво става въпрос. Чакай се измърих момичета. Как е? Супер. Стриптиза? Добре. Чакай, че има... Остри ли малко микрофон, извиня? Така, добре, така е супер. Много готино. Сега ще съберем оценките и... Леле, какво стана? Кажи какво стана? Купеле, какво стана? Кажи какво стана? Нема кинти, нема кинти. Скоро нема да си взимам